сега ще ви покажа как и какви фигурки имам и съм си направил. Така, първата ми фигурка е едно миньонче тласти, което е слилава кожа. Второто ми нещо е друго миньонче с жълта кожа и синя дрежка. Имам още едно миньонче, сега ще ви го покажа. То е с синьо ученце и с черно-червена дрежка и жълта глава, както и от другото. Имам една калинка, пълнена с памук, да е мека. Имам още едно пълнено с памук нещо. Нещо като пухче, то също е пълнено с памук и може да стане като мече. Получи мече. Имам една двойна гривна, която първо трябва да направя такава гривна, обаче рибена кост. После върху нея да правя пак ви рибена кост и ето, така се получава. Имам една змия. Всичките неща почти са на стан. Тези, които за сега ви ги показах, бяха всички на стан. И тази змия е на стан. Това нещо като прилепче е на една кука. Това е гривна, която не е рибена коста, е само с два ластика. Това е моето измислено снежно човече на стан. Това са тези две колени топки за Елхам. Аз пак ги измислих. Те са на стан. Това е череш. Това са черешки на една кука. Това е нещо като пеперутка. Ето на стан. Бананче на стан. Червиче на стан. Рокличка на стан. Това пръстенче цвете е на една кука. Това е кръгла елхичка. Не е точно. Не точно кръгла. Моливче на стан. И елхичката е на стан. Това е нещо като малинка. Малко ми се разпадна. На стан. Сова или бухъл пак на стан. И тази рибка пак на стан. Това е нещо като акула. Това бяха нещата. Довиждане!